Лидерът на Атака Волен Сидеров заяви, че иска коалицията на Обединени патриоти да се запази като обединение и да отидат заедно на следващите избори. Всеки ден трябва да се действа така, че да не се разпадне, каза той в предаването тази събота по BTV. Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров увери, че ще направи всичко възможно, за да се запази коалицията. На нас ни липсва идейния поглед, прекалено много се разпеляваме в детайли. Да, туризмът е важно нещо, само че България не може да живее само от туризъм. Ние трябва да мислим за модерни технологии и за начин, по който хората, които са квалифицирани, да не бягат от България, заяви Сидеров. Той призова своите партньори Красимир Каракачанов и Валери Симеонов да се обръщат към него по-често като най-опитния. Аз съм с най-голям политически и парламентарен опит от тях. По-често трябва да го търсят, категоричен беше Сидеров. По думите му, съдбата на управляващата коалиция между ГЕРБ и патриотите също зависи от всекидневните действия. То не е довярване, то е до действие всеки ден. Всеки ден трябва да се върши, да се действа така, че да не се разпадне. Аз съм за това, да не се разпадне. Аз съм за това да останем, положих много усилия да направим тази коалиция. Да остане като обединение, да отидем на избори заедно. Тук ще имам много още време и сили да убеждавам. Смятам, че ще направя всичко аз, което е възможно. Да запазите коалицията. Да, да. Сега, а другата, голямата коалиция, управляващата, в която участвате, ще изкара ли мандата си или ще падне преждевременно? Също зависи от всекидневните ни действия. Аз затова насочвам вниманието към идейни неща. Ние не говорим за идейни работи. Ние всяка седмица трябва да излизаме първо тримата лидери на патриотите. Всеки понеделник, примерно, с пресконференции публични, в които да казваме, тук свършихме това, смятаме да се направи или какво си. Трябва да правим и общи пресконференции. Ние трябва да насочим поглед към идейните неща, към това, което е важно да се върши, защото имам вече усещането, че се работи на парче ден за ден. Няма идеология. В крайна сметка аз съм човек, който обича да стъпи на нещо базово и цялостно и ясно като идея. Нямаме претенции към поста на енергиен министър. Нашите министри са ясни. Категоричен беше Сидеров. Той определи като положителна готовността на премиера да обсъди с патриотите бъдещият енергиен министър. Волен Сидеров заяви, че би могъл да посочи подходящи за поста хора, но не пожела да разкрие имена. По думите му, премиерът Бойко Борисов е готов да смени някой от министрите си, когато вижда, че това може да навреди на правителството, на партията му и на целия имидж, подчерта лидерът на партия Атака Волен Сидеров в предаването тази събота по BTV.